че айде ще вляза в детайли. Започнах от 115, в момента съм 96,5 вчера сутринта. Освен волята и желанието, които са предпоставка за това, естествено използвам под зор като околна световата ми Meta-Power, разбира се, във всичките му форми. Един аюрведичен лекар в Варна също ми даде някои насоки съвети, които следвам. Може би, всъщност ще го кажа, не пия алкохол, никакъв, малки изкушения, с нощи Мария, от уважение към нея и към доктора, направих едно малко, незначително изключение и не ям червени меса и млечни продукти, което е добре. От гардероба започнаха да излизат отдавна забравени неща и така много съм доволен от това. Остави как изглежда човек според мен, нека да се поговорим за тези съвсем човешки неща. Важно е как се чувствам. В нашия офис в ФСТ имаме стълби, такива едни между първи и втория етаж, които вече бягам нагоре. Едно време вървеше бавно и с въздишки. Всякакви киселини истории тотално са елиминирани, спя като певенце на практика, ползвам серените също. Жена ми не буди в 7 часа, защото в едно време става в 5-5:30 сам. С извинението да имам нужда от 1 час и нещо за мен, не е вярно. 7 часа е идеално време да стане човек, т.е. има ефект от цялата работа и той може да бъде забелязан след относително кратко време, колко 5 или 6 месеца, някакви 6 месеца, мисля, че беше цялото нещо. И Марията държеше да го разкаже. Така. Отново ще кажа, че това с презентациите е малко вървим все по един и същ път, но въпреки това вярвам, че има нови хора, които ще се интересуват от това, което правим ние в Есетерия, в Тяга Роза и извън тях. И за това ще говорим тук. Наистина, ако има въпроси, спирайте ме, нека да ги обсъдим на място и да вървим напред. Какво се случи в Тяга Роза от началото? В Есетерия, да оставим Тяга Роза за по-късно. Есетерия беше основана през 2015, 2016 започнахме с тестилерията, строежа беше относително кратък няколко месеца. Американските колеги в началото ни казаха, ще тестилирате само лавандула, 1 месец и никаква работа повече. Това беше лъжа, в кавички за щастие, че още преди лавандулата дестилирахме маточина на 12 юни 2016, няма да го забравя, това беше дъжд, кърмитевици. Успяхме да тестилираме маточина и на 15 на официалното откриване, което водим за рождение на Есетерия, 15 юни, запомнете, ако някой иска да ми изпрати нещо. 2016 беше рождения ни ден, започнахме с 12 дестилационни апарата, едната част от дестилерията само, мислихме това май е много, но един дестилационен апарат долу-горе може да дестилира сезонно около 2 тона лавандула, 2000 кг етерично масло. В общо правим с 24. В момента имаме заедно с Тяга Роза 42 дестилационни апарата и най-вероятно скоро ще строим отново. Така че никога за дотера нещо, което ви изглежда много, не е много, то е малко. В отговор на предните награждавания, винаги може още. По отношение на разнообразието, както казах, само лавандула и нищо друго, маточината беше веднага въведена 2016, ако някой от вас помни, в Дотера нямаше никаква маточина. Маточината се теглеше в злато, на практика в кавички, беше много ценно масло, за което някакви хора някъде са чували, но на практика го нямаше и заради нас 2016 има вече маточина редовно в програмата на американските ни колеги и излишно е да го говоря за качеството на маточината, но ние го считаме за много ценно, едно от малкото масла в Дотера, което е изцяло българско.
следващото, белия равнец, беше също един мит и в момента, в който излезе комбинацията му с маслото от нар, мисля, че целият свят се убеди колко хубаво масло е то. Розата, разбира се. Розата е нещо, което дойде доста по-късно. 2018-2019 започнахме с планирането на дистилерията Терра Роза и на практика 2021 беше първият сезон. Там нещата се развиваха по-бавно, но ще говорим за това по-нататък. Розовия хидрозол е нещо ново, за което също искам отделно да си кажа няколко думи по-нататък. Чубрицата е едно масло, което влиза в един или два. В DDR, мисля, че има чубрица. Тя е от семейството на ригана, знаете, но въпреки това да го наречем българско масло, имаше го за малко като сикъл ботъл в Европа. И разбира се, накрая смолите, които са нашите хората, за хората, които не знаят, в Добрич, в Есетерия се дестилира най-много смоли различни, Тамян и Самирна. Никъде на земното кълбо няма място, където да се дестилира такъв обем смоли. Това е някакъв повод за гордост, но историята е следната, ще я разкажа тук. Преди ние да започнем да дестилираме смоли, хората са ги дестилирали около 20 часа, 20-25. За равнение ви казвам, че lavandулата се дестилира час и половина някъде, маточената белия равнец, розата се дестилират за 2 часа и половина, може би 2 часа и 45 минути. В началото смолите са ги дестилирали 20-25 часа, защото те имат едно свойство да се разпенват, като започне дестилацията, все едно парите получава се отгоре тая пяна и тя излиза от дестилационния апарат и става едно мазало. Това нещо трябва да се овладее и ние започнахме да се задаваме въпросите. Само уточнявам, че няма учебници как да дестилирам смоли. Учи се learning by doing. И ние започнахме да въвеждаме едни бъркалки в огромните дестилационни апарати, бавно, започнахме да увеличаваме тези 20 часа станаха 25, станаха 40, станаха 80 и в момента има случаи, в които дестилираме до 120 часа. Идеята за това не е икономическа главно. Естествено, че целта е да извлечем максимално масло от суровината. Ние считаме, че е жалко да оставим масло, тъй като знаеш, че смолите не се култивират. Това са диворастящи растения, диворастящи дървета. Хората с много усилия гледали за тези соси, пегия, обикалят, правят едни разрези, после се връщат след една седмица, капят няколко капчици, докато се получат тези огромни количества и просто е жалко да го оставим. И втората, може би малко по-важна цел е по време на дестилацията се отделят различни молекули, чиято съвкупност накрая е маслото, което имаме. И колкото по-дълго дестилираме, толкова по-различни молекули излизат накрая. И аз твърдя, че когато са дестилирали за 20-25 часа, една значителна част от молекулите, които вие знаете и ползвате в момента в маслата, не са били там. Тоест съм сигурен, че усилието да удължиш дестилацията дава ефект върху приложенията на маслата. И това е всъщност според мен най-значимият ефект на цялото нещо. И в момента заради тези смоли на нас ние работим 24 часа, 7 дни в седмицата и 12 месеца, 11 половина месеца, правим една малка пауза между Коледа и Нова година, но това е на практика една от основите за успеха на Есетерия. Цялото нещо започна ето така.
тук вляво може да видите, беше една дупка в покрайнините на Добрич и изсъха отдолу разни остатъци от стари строежи, води, канали, текоха и няколко години по-късно изглежда ето така и най-вероятно в тази най-лявата част ще се наложи скоро да строим още. Идеята е да бутилираме там някои от нещата, например хидрозолите, но това е още в процес на планиране. Числа най-различни, но важното е, че тази точка ми харесва най-много, че сме доставили над 500 000 килограма масла от началото на нашата дейност. Това е, да знам, знаете, че в 1 килограм, ако да кажем едно шишенце 15 мл, 1 килограм е с 66,6 шишенца някъде, помножете 500 000 по 66, ще получите долу-горе едно гигантско число. И естествено, нали, хора в началото бяхме 5 човека, в момента лятото ставаме над 260. Ние сме фактор в Добрич, не че е много сложно да се но по-добре да бъдем фактор в Добрич, колкото да не сме фактор в Манхатън. Така, много държаха колегите на тази точка, защото ще дойдат хора. Какво ще видите в ЕСТР? Много важно е, че юли е всъщност най-активният месец. Лавандулата е основно масло. Ще видите насъждения, ще се видим може би с нашите агрономи, с някои от фермерите, с които работим. Ще научите повече за този избор. Много е важно в кой момент се дестилира, в кой момент се жъни, в кой момент се дестилира различни сортове, различни добеви, линалил, ацетат, лавандолил, ацетат, линалол и така нататък. Знаете за тези неща от доктор Хил и статистики. Но ще бъде интересно. Аз не знам каква ще е програмата, но един ден най-вероятно ще прекарате при нас, ще влезем в лабораторията, но ще говорим за там. Отношенията ни с фермерите. България преди доктора, спокойно мога да кажа, че появата на есетерия, на черта доктора е разделителна линия в историята на българската дестилация. Преди нас нивото на отношение между дестилатори, между фермери, между търговци и така нататък е била на равнище Байгар. Била е на равнище Олег Константинов и това го казвам най-отговорно и дори ако има журналисти, нямам. Шегувам се, но това е важно да се разбере, че преди това царяха едни отношения на хаос, едни отношения на искрено капиталистическо използвачество, царяха едни отношения на абсолютна липса на бъдеще в фермерите, една кампанийност, нещо се продава, насаждат се много декари, след това то спира да се продава, унищожават се и така нататък. Това са лавандулата, очакванията като ново лавандулово насъждение е да съществува 15 години, 20. Аз съм виждал лавандулови насъждения, които са на 45 и още може да се извади нещо от тях. Тоест лавандулата не е растение, което тази година имаш, до година може и да нямаш. Струва усилия и пари. Ние с идването си на практика донесахме у нас информация, че ако уважаваш хората, с които работиш, ще те уважават. И те всичко ще е наред. Много е лесно, то е библейско, елементарно. Нали? Както се отнасяш, така ще отнася към теб. И така започнахме да сключваме малко по-годишни договори и всичко върви натам. Естествено, тези принципите, сорсинг принципите на доктора са
измислени с наша помощ, защото са логични, те са човешки, са приложими по целия свят. Те не са направени за Североизточна България, само за района на Добрич. Това се отнася за Непал, за Кения, за където решите. И така, спазваме ги, наистина настояваме на тях. Може би тук е място да кажа, че участвахме като инициатори в създаването на едно сдружение на дестилаторите в България с идеята да създадем един лейбъл дестилирано в България, което да отговаря на, представете си, Made in Germany за колите и Made in Italy за ризите. Това означава нещо. За всеки дестилът в България очакваме някой ден да стане една марка, която на всеки един даде онази увереност, ако е види на малко шешенци с масла, да знае, че са спазвани стандарти и не само производство или по отношение на чистота на маслата, а и много други, към околната среда, към животни, към сътрудници, към партньори, към държавата, към данъците. На практика и тези няколко принципа, те са 7, разбира се. Не можахме да измислим 10, за да станат като Божиите заповеди, но тези принципи са копи-пейст в принципите на сдружението. Едно към едно са въведени от нас и вярвам, че това ще се развива от тук нататък. Така, добре. Цех едно така изглежда до това горе една постройка в Есетерия, различни масла, на различни места, капацитета расте, обема расте. Искам да ви кажа, че в повечето масла, които ползвате, може би с изключение на няколко големи, като лимон, като мента, те стилират в огромни апарати, като нашите, но всички останали масла се стилират в няколко стотин литрови съдове, сигурно дядови на село има по-голям казан за компоти, нали? Маслата масово, дестилационният бизнес е малък бизнес, т.е. семейен, правят се малки количества, а пък на нас не се налага да миналото този сезон сме произвели 50 000 кг лавандула. Това отдавна излиза от малкия семейен бизнес и става една индустрия. Няма как. Не можем да избягаме от това, вие сте виновни да знаете. Много важна точка и това, което забелязах тази година на конвеншън и снощи разговаряхме с Мария, с колегите, че според мен развойната дейност, търсенето на нови ефекти на маслата ще се развива. Тотера може би ще се забави развитието на търсене на нови масла, а ще се развият повечето комбинации и блендове. Вие виждате, вече се прави как стари утвърдени рецепти се видоизменят с валериана, в селени и така нататък. Аз съм казвал, може да сте забравили, че един от плановете е да се добави ехинацея в авангард. И това ще стане пак един такъв ефект, очаквам. И така натам ще вървим и ние участваме много активно. Това нещо тук е ехинацея. Ето е тази снимка. Така изглежда това хубаво цвете, когато изсъхне, малко преди да се дестилира. И ние продължаваме с това. Вече се върви дори към парфюмерийни подходи. Аромата винаги е бил важен за тотера, но ще става още по-важно според мен. Нали, този ефект върху тялото чрез обонянието, а не само чрез други възприятия. Да, използваме наши насъждения и така. Много важни стават тези неща. Ние сме идеално оборудвани. Имаме специалисти. В България няколко място, аз съм го казал, ще повторя за новите хора, е, че комбинацията, която има в България между географско положение, на основа на което има стотици етерично маслени
култури, описани от Петър Дивков, 100 и колко бяха. Второ университет в Пловдив, от който излизат технолози, и университети в няколко канала, от които излизат инженери, които са способни да създадат оборудването. Тези три фактора, география, техника и технология, ги няма никъде на едно място в света. Има много държави, в които има едно. Например, в Кения има много етерични масла, много етерични маслени култури, има няколко пъти в мащерката, мисля, че жъжат 2 или 3 пъти в Кения, просто е на екватора, топло и мокро, нали? Всичко е идеално. Но пък няма инженери, няма технолози. Та ние имаме тук щастието да имаме всички тези работи на едно место и е престъпление национално, ако не го използваме по максималния начин, ние виждаме това като наша лична задача и кауза, с което сме много горди. Лабораторията ни струва, всяка играчка в нашата лаборатория струва 100 000 лева. Нали, с това почва разговорите, като кажат, искам нещо ново, значи това означава 100 000 лева. С удоволствие ги плащаме. В някои от другите отдели, кажат, тук соча една моя колежка е тук, тя знае много добре. В другия отдел, ако кажат, искаме нова играчка, тя струва 500 лева. Нали? 1000. Лабораторията от 100 000 нагоре. Мисля, че до момента имаме вътре уреди за може би за около 700-800 хиляди долара, което е страхотно. Тоест, те имат всички играчки, които им позволяват да влязат толкова дълбоко в маслата, вие на вас да не ви се налагат да разсъждавате по тези въпроси. Мога като отговорен пълнолетен и вече условно мъж да ви кажа, че това, което излезе от нашата лаборатория, мога да дам на малкия си син да го изпие, без нито един миг да се замисли. Това не се прави абсолютно никакъв компромис с най-малкото нещо. Дори ние сме единствения доставчик на Дотера, чието масла ни минават през тяхната лаборатория. Тоест, излъги от нашата е достатъчно за щатите, окей, значи може. Колеги по света са много ревниви по въпроса, на тях не се налага, то чисто им се усложнява живота. Изплащат първо една мостра, колегите изследват, връщат мнение, тогава се опакова всичко и тръгва. Ние направо изпращаме. Много е весел този. Това са стълбите, за които ви казах, че бягам нагоре. Това е офис сградата ни. В един момент стана необходимо. В началото си мислихме, че можем да живеем в контейнери, по двама, по трима, дали някакви такива комбинации полеви, но в края на краищата решихме, че името Дотера иска определени стандарти и не можем да ги неглижираме по никакъв начин. И ето така изглежда работното ни място. Страхотно е. И аз съм във втория етаж, точно на рецепцията. И така, там е всичко. Ново е 2018 я въведохме в експлоатация, така да се каже. Един от американските посланици, Рубен, дойде тогава на 4 април 2018. Така, кампания Lavandula минава долу-горе, така. Много договори с дестилатори, тези 66 договора означават около 6000 декара насъждения. Ние се опитваме да работим с малки фермери. Тоест, тези 6000 декара, ние можем да разпишем може би 2 договора за 3000 декара лавандула и да спрем. Но идеята ни е съвсем различна и тя е с помощта на колегите от щатите да работим с множество по-малки. Съответно, повече хора да бъдат облагодетелствани от нашата дейност и за това предпочитаме
да усложним администрацията, но пък да има ефект. И за това работим с повече хора. Това са 330 пълни камиона. Един камион е около колко метра, да кажем 20 метра. Представете си колоната 330 отпадъка. Тоест, дестилирано суровина, но накрая и отпадък 3,5 милиона килограма отпадък. Това е едно хълмче. Средно статистическо, върху 20 декара имаме до дестилерията място, ще разкажа за отпадъка след това. И накрая излизат толкова килограма лавандула. Много работа е. Лавандулата е на крачка да стане напълно индустриализирана. Има, може би, една или две ръчни манипулации в лавандулата. Всичко останало вече се прави с машини. Огромно масло, няма как. Така, и ще се радвам всеки от вас, рано или късно да влезе в този списък, но хиляди уелнес консултанти са били вече при нас от 2016, идвали са новородени бебета, които с ужас сме наблюдавали как майките им ви накланят на димящия казан. Ужасно е. Но знаете, че тази граница е жълто, го ограничихме това и казахме, моля, от една възраст нататък, не помня дори каква, но помня да могат да вървят и да се вързват обувките, да не са съвсем бебе. Иначе ще поставим това. Да. Много хора с удоволствие го правим, имаме установен ред, установени маршрути, както в езетера, така и в Теророза. На тази дейност гледаме като на една от основните ни дейности. В крайна краища, ние като 100% собственост на Доктера имаме този ангажимент да бъдем домакини на този вид мероприятия. Човекът се търси тикащи шапката и Тим Валентинер, той е вице-президент на Strategic Sourcing, това е най-добрият ни колега в Юта. Така. И стигаме до социалните проекти. Това число ни е много важно. 746 000 $ са дарени от нас, чрез нас от Healing Hands, и това е наистина заслуга на всеки един от вас и на всички тези милиони хора по света, защото знаете, че има някои от продуктите, част от които, парите от които отиват в Healing Hands, и ние сме един от, не, в обични сме категорично най-големия дарител, но един от основните в България. Фирмена психология е цялото нещо. Хората в щатите са свикнали да отделят за общността, свикнали са да напипват онези неврологични местенци, където може да се помогне по един неангажиращ начин. Даренията на Дотера никога нямат условия, нямат срок, нямат очаквания никакви. Разбира се, работим с тези уязвими малки групи, като ЦНСТ-тата в Добрич. ЦНСТ за тези, които не знаете, Център за настаняване от семейен тип. Това е новото модерно име в 21 век на домовете за сираци. На практика това са 3 сгради в Добрич, които ние напълно обновихме, като започнахме от отоплителната система, радиатори, минахме през бани, тоалетни, спални и накрая това, което продължаваме да правим, работим с няколко ментора. Тези деца, поради липса на семейна среда, разбира се, нямат възможност да усвоят тези навици на ритъм. Тоест, отивам на училище, връщам се от училище, пише се домашно, отивам на спорт, връщам се, избивам се, лягам. Тези неща са много разбъркани и имат нужда от помощ, и това го съгоряваме ние чрез някой ментора в Добрич. Това е едно, и още различни
проекти като този, който е нашата любов, освен към лавандулата и смолата отива на тук. Академия Роза е един проект, който измислихме ние в ЕСТЕРА от скука по време на COVID-а и от вяра, че музиката може да промени света. Организираме един конкурс с помощта на Максим Ешкенази, който е един именит български диригент, работещ в Щатите в Пасадена с оркестър от млади хора. Избираме произведенията, въз основа на тях се появяват брой от музикални инструменти, музиканти, обявяваме конкурс в музикалните училища в България, те кандидатстват за няколко месеца, след това избираме децата и те идват в Шипка, в Тера Роза на наши разноски за около една седмица, в която Максим и още няколко музикални педагога и ментора създават оркестър от тях. Те в музикалните училища не учат оркестросирене, учат инструмента си. И след това, на 15 август, който е денят на Шипка, както Варна, тяхната църква, не руската, тяхната се казва Богородица. На 15 август имаме опълния безплатен концерт в центъра на Шипка, на 16 в Казанлък и тази година на 17 в базиликата Пловдив. Това е нещо, което очуди американските ни колеги, тази наша инициатива, но логиката не беше елементарна, че България може би не е най-богатата държава в Европа, но все пак е европейска държава и ние имаме и болници, и вода, и канал, и ток, и някаква социална мрежа, която дава сигурност на българите. И за това решихме, че си струва да насочим усилията си към нещо за сърцето, за душата, за младите хора на изкуството. Това от едната страна. И втората ни цел е хората от малките населени места, които със сигурност няма да отидат в зала България или в античния театър Пловдив. Музиката, длъжни сме да доведем музиката до тях и това вече за трета година се случи този август. Беше невероятен успех, защото имахме тези от вас, които бяха там, ще го кажат. Сигурен съм. Солистът ни беше Светлин Русев, който дойде в Шипка с цигулката му е Страдивариус, което е, аз нареках най-великото събитие в Шипка след 1877 година. Това за мен е невероятно, този безценен инструмент да влезе някъде. Той е застрахован за $5 милиона. Това не означава, че това е цената му, защото той няма цена. Светлин Русев е изключителен музикант и много дисциплиниран и точен, и гениален и така нататък. И да се върнем на този проект, той е на нашата гордост и той не различава от останалите социални активности на американските колеги, които въпреки това отиват повече към желанията на какво беше на първа и втора чакра, нали? Да. Нашата е по-нагоре. Което не е различава. Тук не се забравя, вън до стълбите имаме една масичка, на която сме наредени няколко такива шалчета, имаме с името и логото на Академия Роза, които с удоволствие ще подарим на всеки от вас, който направи някакво дарение към нашата кауза. Знаем, че това е търговия, но мисля, че е нещо, което хората, които са виждали малките музиканти, ще оценят ефекта, който има върху тях. Да, нали? Да.
това е максимум и някои от тях вече са в музикалната академия, някои от тях са, например, момиче вече в Варненската филхармония на кларинет и така нататък. От всички обещания, че някой ден, когато дават интервю на стълбите на Метрополитен опера в Нью Йорк, да споменат откъде са тръгнали. Това е снимка от центъра на Шипка. Тук информация за... вижте как... да, няма да говоря повече за това. Това е, което ние правим най-общо и най-така с думи описано. Наистина всеки от вас е добре дошъл. Нека да спазим този ред, който е установен от Дотера и от Мария за идванията в Добрич и в Шипка, но знаете, че са хубави места, в които особено розата и розобера е едно мистично такова нещо, почти винаги е леко хладно сутрин, тази влага, която е задължителна за когато се бере роза, след това заедно ще се залетим апаратите, ще извадим маслото, всеки ще получи някакви капки, които струват няколко десетки лева всяка капка. И така, толкова от мен. Благодаря ви за вниманието и ако имате някакви въпроси, съм много